Добре, това е моето шахматище малко. Кой ще пише? Кой ще пише резултат? Айде, Боби, кой наред? Аз съм мама. Алекс. Мамо. Не забравим кой наред. Така, сега поправям малко. Малко E3. Боби, E3. Е, 6. Сега. Няма да върши стратегия. Офицер на D3. Ти още не си разбил коня. Маш се развие офицер. Добре, моето. Кон C3 може. Има и рокадо. Мамо, ни така, мамо. Аз имам... C3. Боби в момента разсейвам татко ти, за да загуби. Кой разсейваш тази? Айде, давай. Давай, Боби. Моля ми да не остане. Аекс.